за засекретяване на всички споразумения с Дънди. Защо? Защото според бургаския икономист Николай Едрев, цитиран от вестник Труд, от концесиите на Дънди държавата е загубила между 25 и 30 милиарда лева. Как няма да крият? Нали ще им лъснат рушветите? Има ли нормален мозък, запознат с порядките в България, който да не предположи, че тук става дума за колосални подкупи? И не Дънди са виновни. Намерили село без кучета и се развихрили, разбира се. Виновна е цялата кохорта от тапаци, продажници и корумпирани типове, управлявали България през последните 2-3 десетилетия и допуснали хищническото ограбване на националните богатства. Дънди е само един от скандалните случаи. Нагла корупция прозира от почти всяка концесионна сделка. Вижте Софийска вода. Купува френската компания водата от държавния язовир Искър по 2 стотинки кубика и я продава на столичани 120 пъти по-скъпо. Или пагубната концесия за летище София, когато държавата се лиши от огромни приходи за следващите 35 години. Или скандала с летищата в Пловдив и Бургас, при който правителството опрости таксите на концесионера в рапорт, защото, представете си, компанията била на загуба. Нищо, че член 5 от Закона за концесиите постановява, че концесионерът действа на свой риск. Значи, когато концесионерът извлича несметните богатства, това е за негова сметка. Той печели. А когато бизнеса не му върви и запада, губи, но за наша сметка. Тази практика ме кара да смятам, че ние водим още една международна класация. За държавата с най-продажните управници в Европа, може би и в Северното полукълбо. И не можем да не си зададем въпроса: защо управляващите, не само тия, а и предшествениците им, толкова обичат концесията? Първо, този механизъм им е много удобен. Да управляваш бизнес е трудна работа. Трябват интелигентност, практичност, опит, знания, комбинативност и най-вече много работа. Виждате ли тези качества в преминаващите през погледа ни политици, в министър-председателите, в министрите на икономиката? С хитрост, подлост, мързел и лъжи бизнес не се управлява. А даването на концесия не изисква никакви знания. Управляват там някакви хора бизнеса и министърът, на който това му е работата, не полага никакви усилия. Вярно, плащат само трохи, но пък и бизнеса да не е на баща му. Той е държавен, кучета го яли. А ако е получил и тлъст подкуп за концесията, няма как да не се радва. Хем не работи, хем взима дебели пари за себе си. Така, драги зрители, се пълнят чекмеджетата на нощните шкафчета с пачки.